паметникът на цар-освободител в София. Пресъздаден е реалният момент от април 1877 година, когато царят прочита манифеста за обявяване на война с Турция в град Кишинев. Конната статуя на цар-освободител стои гордо на своя гранитен пиедестал пред своя народ, пред славянството и пред целия свят. Под царя, освободителната армия е водена от богинята на победата. Тя лети на традициите и с меч разкъсва робските вериги. На крилете на победата от двете и страни се носят и четиримата конници. Пълководците – освободители. От изток, дясна ръка на победата, е генерал Скобелев, готов да плени 20-хилядната армия на Вейсел Паша. Зад него е главнокомандващият руската армия Николай Николаевич. Някъде отзад е и самарското знаме, носено от опълченци, ядката на новата българска армия. Отляво граф Игнатиев, втренчен в оная мечта, наречена Сан-Стефанска България. Пред него, вляво от богинята на победата, е генерал Гурко, хвъркатият, който прелита на няколко пъти Балкана. Зад Гурко и Игнатиев са опълченците Димитър Петков, Иван Бобевски, Григор Найденов. Всички летят към Цариград, към мечтаното освобождение на българския народ. От източната, западната и южната страни на паметника в бронзови пана са представени най-важните събития от войната. На юг – бойното кръщение на българското опълчение и спасяването на самарското знаме в сражението от 19 юли 1877 година при Стара Загора. Под конната статуя на граф Игнатиев е сложено бронзово пано, изобразяващо подписването на Сан-Стефанския договор. В малкото селце на брега на Мраморно море се ражда Сан-Стефанска България. Българската мечта струва на Русия 225 000 руски войници и офицери и 7 милиарда лева. Под конната статуя на Николай Николаевич в бронз е излята България след Берлинския конгрес. Княз Дондуков чете слово пред Първото Велико народно събрание в Търново. До него са екс-зарханти I, Драган Цанков, владиката Климент. Отдясно са Петко Словейков, Петко Каравелов, Балабанов, Бурмов, Начевич, Гешев, Вазов, Стамбулов, Греков, Радославов, Петков и Заимов. Надписът от север «Цари освободители, признател на България» е редакция на Иван Белинов. Паметникът е дело на италианския скулптор Арналдо Цоки и струва 400 000 лева. Бил е готов за освещаване още на 30 август 1904 година, но е открит тържествено 3 години по-късно пред сина на Александър II, Владимир Александрович и много офицери, ветерани от освободителната война.